Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно за здраве. Заболяването засяга още пипера и патладжана. Върховото гниене е неинфекциозно заболяване, последвано от инфекциозен стадий. Върху загниващите участъци се развиват гъбички, които образуват тъмни петна. Върховото гниене се наблюдава по-често на леки, силно пропускливи почви, където растенията обикновено страдат от недостиг на вода. Ако след продължително засушаване се направи обилна поливка, болестта винаги се проявява. Всички плодове, по които са се появили описаните повреди, се зачервяват преждевременно и окапват. Причини за върховото гниене най-често са високата киселинност на почвата, небалансираното торене с азотни торове, както и липсата на влага и калций, които растенията абсорбират от почвата, наличието на пречки за усвояване на калция. За профилактика първото подхранване с калций правим в началото на образуването на завразите. Разтваряме 3 до 4 супени лъжици доломитово брашно или една супена лъжица тибишир. Прибавяме 0,5 литър оцет. Прибавяме 2 купчета жива мая. Разреждаме в 1 литър вода. Поливаме по 0,5 литър на корен. Най-важното е да компенсираме недостига на калций в плодовете. Първо правим листна обработка, за да наситим растението с калций. Разтворът се приготвя в размер на 10 грама калция в 1 литра на 10 литра вода. Може да прибавим борна киселина 5 грама за по-добро усвояване на калция. Пръскаме по листата, когато няма силно слънце. За насищане на плодовете с калций извършваме кореново торене. Минерално торене с калция в 1 литра в доза, 0,5 супена лъжица разтваряме в 10 литра вода и поливаме в корените по 0,5 литър срещу заболяването върхово гниене. Внимаваме с нитратите в периода на плододаване, влошават вкуса на доматите. Предизвикват активен растеж на зелената маса в края на сезона, което води до намаляване на реколтата. За органично кореново торене ни трябва чаша дървесна пепел и чаша домашен оцет, който помага калция да стане по-достъпен за растенията. Разреждаме с 10 литра вода. Обработваме растенията листно или кореново, докато не изчезне върховото гниене от растенията. Яйчени черупки около 20 яйчени черупки или 2 супени лъжици хидратна вар, накисваме ги в 0,5 литър оцет. Получава се калциев ацетат, наричан още ацетат на вар. По-добре е от калциевата селитра. Взимаме една чаша от настойката и разреждаме в 10 литра вода. С този разтвор може да пръскаме и да поливаме растенията. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!